Европейската комисия има амбициозна цел до 2040 година пушачите в Евросъюза да са по-малко от 5%. А това е нужно заради борбата с раковите заболявания. И ако в западноевропейските страни броят на пушачите намалява, то у нас расте и вече е около 40%. Темата ще коментираме тази вечер с пулмолога доцента Венцислава Пенчева. Здравейте и добре дошла. Какъв е ефекта, искаме се да започнем така разговора, който има върху нацията това, че толкова много хора у нас пушат? 40%. Почти. За съжаление, това е тъжно, защото все пак наблюдаваме тенденция непрекъснато в развитите страни да намалява броя на пушачите. А ние претендираме, че сме една от тези страни. По данни на Световната здравна организация, 80% от хората, които пушат, са в слабо развитите и средно развитите икономики. Така че сами трябва да се направим извода, ако искаме да бъдем сред развитите, какво трябва да правим за бъдеще. Често към вас като лекар се обръщат хора, които имат проблеми вследствие на тютюнопушенето? Непрекъснато. Може би заради това, че тясната ми специалност е пулмология, а основните болести на белия дроб са свързани с тютюнопушенето, но непрекъснато идват пациенти, които са пушачи и имат различни оплаквания. Какво, например, забелязвате при тях като проблеми? От честота по-висока на хроничните бронхити до повишен брой на пациенти с хронична обструктивна белодробна болест, защото тютюнопушенето е една от основните причини за нейното развитие, до ракови заболявания, по-чести са пневмониите при пациенти, които пушат. Зависи от това на каква възраст е, колко дълго са пушили. Точно това ще да ви питам. На каква възраст са тези хора? Има на всяка възраст, предвид патологията, с която ние се занимаваме, това са възрастни хора, т.е. над 18 годишна възраст. От 18 години нагоре идват всякакви пациенти. Последният ми случай е от вчера, когато дойде една пациентка на 23 години, която за съжаление пуши от 5 години. Има притеснения, които са свързани с белия дроб. Обещава, ако всичко е наред, да спре да пуши, но предстои да видим дали ще изпълни обещанието. Прави ли ви впечатление дали се подмладява кръга от хора, които идват с проблеми при вас? За съжаление, по-скоро да. По-скоро все да. По-млади все по-млади хора търсят помощ заради различни страдания. А ако спрем да пушат тези хора, проблемите ще изчезнат ли? Или дълго време... Зависи какво разбираме под проблеми. Ако говорим, да речем, за ХОП, за хроничната обструктивна белодробна болест, тя няма да изчезне, но ще спрем нейната прогресия. Ако говорим за други оплаквания, като кашлица, да речем, те ще намалеят и с времето ще изчезнат. Шанса на белия дроб е това, че част от клетките в него остават незасегнати от тютюнопушенето и имат възможност да възстановят, така да се каже, с годините здравия бял дроб. Дори ако човек е пушил от 40 години, има шанс белия му дроб да се възстанови, така че не бива с лека ръка да махваме и да кажем аз пуша от дълго, така че няма шанс. Все тая. Пасивните пушачи обаче получават ли увреждания? Хората, които не пушат, но са в среда на пушачи. Има един много хубав израз на английски език, който за съжаление няма точен еквивалент на български и това е second hand smoke. Това е вредните газове, вредните токсини, които се отделят около човека, който пуши. И всички, които са около него, са изложени на риск. Имайте предвид, че много малък процент от вредностите пушача поема с цигарата, всичко друго остава наоколо и ние го вдишваме вторично, не само пушача, а и хората около него. По данни на Световна здравна организация, например, за 2020 година 8 милиона са починали в резултат на болести, свързани с тютюнопушенето. И от тях 1,2 милиона са вторичните, т.е. пасивните пушачи. Колко опасно е за децата, ако родителите пушат? Отдавна е известно, че бебето страда още в майчната отрова, ако тя пуши или е изложена на тютюнев дим, риска от преждевременно раждане, от това бебето да е с поднормено тегло. Освен това, 65 000 някъде са децата, които в световен мащаб годишно умират в резултат на болести, провокирани от тютюневия дим, на който са изложени.
При бебетата, които стоят в запушена среда, също се увеличава риска от така наречената внезапна смърт при кърмачетата и при малките бебета. Не случайно 2015 година в Великобритания е приет закон, според който ако пътувате с лице под 18 годишна възраст в собствената ви кола, вие нямате право да пушите в нея. Ясно е защо е предприета тази рестриктивна мярка. Как обаче, да минем малко и към темата COVID, как протича COVID заболяването при пушачи? Има ли достатъчно наблюдение, за да може да кажете дали то протича по-тежко, по-леко спрямо непушачите? Предвид това, че пушачите имат доста придружаващи заболявания, няма как COVID да протече по-леко и с по-лека клинична картина при тях. По-голямата част от пушачите, особено над 40 годишна възраст, имат хронична обструктивна болест. Знаете, при тях е малко по-висока риска и от карциноми, и от други неща. По отношение заразяването с коронавируса, има много публикации за и против, дали по-лесно или по-трудно се заразяват. Само че да кажем така, тези публикации, в които пушачите се заразяват еднакво с тези, които не пушат, включват много голям пул от пациенти. Същевременно статиите, в които се казва, че видите ли пушачите са защитени от заразата и много по-трудно се заразяват, включват много по-малък пул от пациенти. Като говорим за COVID, наблюдавате ли промяна в начина, по който протича заболяването в последната година и половина, т.е. от началото, от миналия март до сега, и заради различните разновидности на вирус? Първото, за съжаление, е това, че се наблюдава едно подмладяване на хората, които боледуват, а не са само носители. Знаете, в началото децата и младежите под 18 годишна възраст считахме, че главно са носители на вируса, те го предават, но не боледуват. Докато в последната вълна се видя, че и децата не са пощадени, също боледуват, понякога, за съжаление, и по-тежко. И второто неприятно е това, че вирусът стана по-агресивен, по-заразен, много по-лесно се пренася от човек на човек. Има ли значение с кой вид на вируса е заразен пациентът, за това по какъв начин ще мине през заболяване? Има вариации в клиничната картина в зависимост от варианта на вируса. Да, последните варианти, например, загубата на мирис и на вкус, на обоняние и на вкус са доста по-малки, отколкото беше в началото, защото тогава това беше един от водещите симптоми на коронавирусна инфекция. Сега преобладава кашлица, все по-често започна да се среща и хремата, която в началото не беше характерна. Тоест има си промяна според мутацията на вируса. А има ли случаи, при които заразени са се опитвали да се лекуват сами с антибиотици и вместо да се подобрят, става по-лошо и постъпват при вас в болница? Лошото на българина е, че той много обича да се лекува с антибиотици. За всяка температура, за всяка настинка той прибягва до антибиотици. Много пъти сме коментирали, че вирусните инфекции не искат антибиотици и те въобще не се влияят от тях. И да, почти всички пациенти, които са стигнали до болница, са минали, за съжаление, не през един, а повече от един антибиотик амбулаторно, което пък за в бъдеще открива други въпроси, като резистентност, която се генерира към бактериите от свръхупотребата на антибиотици. Да, това е, между другото, много сериозен проблем. Мисля си, докато говорим, дали има ясна причина, поради която част от заразените минават през болестта много тежко, в това число и хора, които нямат придружаващи заболявания. Все повече публикации се натрупват по въпроса и всичко е свързано с гените на човека. Вече са изолирани много гени, които отговарят за свръхимунната реакция. Така, например, вече е доказан ген, който е в АБО, системата, която отговаря за кръвните групи. По тази причина, например, се счита, че пациенти с кръвна група А боледуват малко по-тежко, тези спрямо кръвна група 0, точно заради наличието или липсата на този ген. Има и различни други гени, които се изолират непрекъснато, все нови се появяват, които са свързани с регулацията на интерферон гама и различни други пътища, но основното е в имунната система и в гените, които я определят.
Благодаря ви за това участие, доцент Пенчева. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас. Така завършва предаването днес. Пожелавам ви спокойна вечер. Сега е ред на централните новини по България.